двама измаменци кметът на Белица. И към утре няма да има прокурор, че получили другите пари. Той твърди, че списъкът с жертвите не е голям. Кои известни хора са плащали пари? Като беше дал, че неговите ходи този тези човек, Руслан Маринов ми е давал лично пари на ръка на и повечето общини, кмети, които имат възможност, лични пари, не студенти, лични пари, заместник кмета на студентски град, от широка лъка кмети също и от депутат съм знал. Махал. Но и 50-50 пари. Често иска пари и от свещеници, и от игумени на манастири. Обаждате на хората се представям и ако някой възрастен започне, който ги познам и системи, да речем и църква била на ръцем, слагам си шапка или кърпа на устата, за да може и гласа да излезе по възрастен глас. Казва, че след като излязал от ареста, отишъл в църква и се разкаял. Съжалявам, че нали, за който се скарам, може да не тези хора. Твърди още, че е болен, че му трябват пари за операция, но нямало повече да ги събира с измами. Дали всъщност Стоил ще продължи да мами или не, времето ще бъде му обаче. Според полицията разчита и на един прост факт. Той иска малки суми от жертвите си и те съответно не подават жалби в полицията за такива суми. Той категорично твърди, че не са пари от възрастни хора, а именно този тип хора са жертви на телефонната мафия. От МВР алармира, че много често измамниците искат по няколко пъти пари от едни и същи жертви. Ето и примерът. 2 пъти за 2 дни и с 2 различни схеми. Така мошениците измамили възрастно семейство от Кърна. Първия път им звъннали в полунощ и им казали за дъщеря им в Пирогов. И просто се развълнувахме, да ти кажа, дъщеря ти чупила на 3 места крак и така нататък. 1500 лева им дава първия път и вчера 600 и така. И сега днеска да имаме за хлеб. На следващия ден позвонили отново. Първо с заплахи, а после и с молба да помогнат на майор Петров от полицията. На своеме дека имаме инструменти, които ще режем и врати, и уши. Не ни втика нищо плащи, ми заключване, ни нищо. И ми па това казва Петров, парите ги дръжни по хладилника и я после като дойдова от хладилника ги свади картките в парзала и ви що. МВР признават, че опитите за измами в страната са стотици, понякога хиляди на ден. Превенцията не е достатъчно. Необходимо е и... Не знаеш, че слушаш премиера,